Стели, Гаврила, Радослав, Огнян, Дарио, Искрен, Матей, Ерика, Станислав, Стефан, Фреши, Бисквит, Раджи, Дарси, Бибой Ставам, Бибой Иски, Триподи, Седрик, Спас, 8, на 9, 8, на 9, 10, 11, 13, на 9, 10. танци, Най-хубавото нещо за деня? тренировки, кошер, яки танци, Як? спорт, страхотно нещо, Най-якото нещо на света. любимо увлечение, Дисциплина. на дисциплина и да слушам музика, да не съм срамежлив, на движения, не знам, на дисциплина, Да танцувам. на отговорност, Золенда, бис, Танос, Бигър Файербърд, няма, Firebird. Зоолендър. хеликоптер, зин, гумен кръст, Глава. 6 стъпка, Чер. тъпи, Въртен на глава. Аз стана брейкър. стана треньор, Искам да стана първи в света. ще стана състезател, искам да играя на световно ниво, бъда интересна, ще стана брейкър, Искам да стана първи в света. Се надявам, че стана брейкърка. за да ставам по-добра, За забава и за постижение. защото ми харесва, за да показвам хубави движения, за удоволствие, Защото ми харесва. защото ми харесва Това е много яко нещо. да се забавлявам. Чао. Чао! Айде, бай.